Аз ходих всеки ден на работа и викам, ще напускаме ли? Взехме фирмените лаптопи тайно, скришено и почнахме да си правим логото. Аз не се определям много така, аз определям. Имам едно бяло кимоно, което много неща вече се случиха и на мен вече ми се струва. Случва се някой път по 3 пъти на ден да... Добре дошли в подкаста на Сердика Център Искрено твоя. Аз съм Лора Добрева, а днес с мен е човека, който вдъхна ново значение на думата кич. Йордан Петков, здравей! Много се радвам, че си ни на гости. Здравей, Лора! И аз много се радвам, че съм тук във вашето кичозно студио. Кичозничко е, нали? Ние с тебе се познаваме от край време. От край време е думата. Ще кажем ли конкретно от кога или... Джастин Бибър беше много модерен тогава. Една мафия се наричахме. Едни неща. Да, и между другото тази седмица се виждаме за втори път. Да, пак ти от началото. Аз ли съм на подкаст поканен? Какво става? Ще ги обърнем нещата. Добре, признаваме, значи. Познаваме се от дълго време и бяхме на парти миналата седмица. Бяхме зад пулта на кич парти, така че това ни е втората среща. И пак имаме аператив. Айде, дай да започнем подобаващо. Благодарим на Ginger Layout за просекото. Но да си дадем на думата. Колко често правите вие вече и партита? Защото бранта явно не ви е достатъчно. Много свободно време името съм чувала. Ние всъщност самия бранд Кич изобщо не искаме да го ограничаваме до дрехи. Ако може, искаме да правим бебешки дрехи, мебели, абсолютно всичко. В цялата държава, като излезем, всичко да е на Кич. Така. За събитията ние много обичаме да събираме нашето кичозно общество, да се виждаме с тях, защото така, като се видим, самия бранд оживява и се превръща в едно много сме си мили и драги, много си ставаме мили. Много ви е хубаво. Много се забавляваме и гледаме да го правим колкото се може по-често. В началото идеята ни беше да е малко на концептуално ниво, но просто много искаме да се виждаме с тях. И имаме идеята да правим все по-готини и мащабни неща. Аз мисля, че много добре се справяте и развивате наистина стремглаво напред, за което много ви поздравявам. Пуснахте наскоро и колаборация с Криси Патрашкова, което е never heard of before. Наистина major news. Това е дефиницията на дуо. Аз никога не съм си представил, т.е. аз си го представях и бях толкова делюжена, че ще облека Криси Патрашкова в Анцо. Че то вече стана, така че искам да кажа на хората в каквото вярвате и каквото си представяте в вашата мозъчна кутия, всичко може да стане. Как мина целият процес? Можеш ли да ни разкажеш? Да работиш с Криси е едно от най-вдъхновяващите неща, които ми се е случвало напоследък. Още от първата секунда, в която се видяхме с нея, така ме връхлетя нейното енерджи. И бяхме супер вдъхновени. Тя е човек, който с половин дума може да разбере какво и обясняваш какво искаш да й кажеш. Супер много върви напред с времето. Огромно удоволствие наистина беше да работим с нея. Процесът беше изключително лесен. Аз, понеже обичам така да си говоря с хората от тяхното поколение, много ми е приятно да си говоря. Някакси авторитетите мен не ме притесняват. Много готино ми става и си пишем едни мейли. Ама как скъсихте дистанцията? Защото аз си представям, че тя е човек, който сигурно по-трудно я скъсява. Не знам дали съм прав. Сериозно? Веднага на секундата тя влезе в ресторанта. Цак, давайте, тук ще пиеме ли винце. Да. Вие щупихте Инстаграм тогава, така че всички очаквахме кога вече ще стане реалност. Много се радвам, много се вълнувам. Аз съм още малко така. Да. Представяш ли си това партньорство да продължи под някаква форма? Имате ли предвид и някои други звезди, с които бихте си колаборирали? Със сигурност бихме искали да си колаборираме с други български звезди. Няма да издавам да не стане... Да не прецакаме манифеста. Да, като видят хората да гръмне. Ние до сега сме работили и с Мила Робърт. Имаме също много готина колаборация и много ни харесва да правим колаборация с български артисти, личности и така нататък, с които се припознаваме и които имат наш общ вайб.
Представиш ли си някой ден да имате и физически магазин? Например, тук в Сердика център да има един кич магазин. Абсолютно си го представям. Ние много си говорим за това нещо. Сега тук издавам малко. Но абсолютно си го представям и такъв магазин няма да сте виждали. Със сигурност. Сигурно ще върчат някакви феечки розови навсякъде. Ти самия как откри своя стил, защото, както спомена, се познаваме от много време и аз лично съм те виждала във всякакви състояния на духа. И в емо стил. Да, в емо стил, с скини джинс, така нататък, да не се излагаме повече, до тук ще Аз вече съм го преживял това. Даже ти открито говориш даже за това. Да, ще да кажа. Да. Аз съм на мнението, че колкото повече сам се изложиш, толкова повече никога не можеш да се изложиш. Така. Да. Моя стил, аз от много малък ми е супер интересно, като изляза навънка, на хората да ми е супер странно какво съм направил. Просто това ми е целта. Чувствам се добре да ми виси навсякъде, да ми дрънка, да ми светка. Наистина нямам никакво притеснение. Много е странно, защото аз съм от малък град, от Видин съм аз. Поздрави! И там изобщо не се гледа с добро око да си по-различен така от другите и мен много ме подиграваха. И странното е, че аз от всичките те неща, които съм чул за себе си, които не е кутюр, повече да не правите така, не спрях изобщо да си експериментирам и въпреки това още повече даже се накичвах и то си остана така във времето като константа. Какъв съвет би дал на хората, които може би сега в някой малък град ни гледат и минават през нещо подобно, за да могат да се справят и да не го приемат като нещо, което да ги спре, напротив, нещо, което още повече да ги мотивира? Искам да им кажа, че винаги трябва да могат да вярват в това, което усещат отвътре и че това, което усещат отвътре е абсолютно тяхното и няма кой да им каже, че това не е така, щом го имаш вътре, усещаш го, гориш в него. Значи, мила, това ти е пътя напред, ти си. Тя може да стане малко гадно по някой път от коментарите на малките злобарки в Княжество България. Но пък трябва тук да усетиш, че щом има коментари, значи нещо правиш правилно. Това ли е мисълта, всъщност, която те е държала? И няма ли е път, в който се съмняваш, дали в някаква колекция, която пускате, или изобщо в някакво решение, което взимате, или си по-скоро човек, който стреля направо и не мисли толкова много за лошите последствия, които би могло да има? Зависи. Аз мога да го разделя на две. Живота мой. Когато бях по-малък, аз това много си говорих с мои приятели, че това усещане, че трябва да правя, да съм в социалните мрежи, да обличам такива дрехи, да говоря по определен начин. Абсолютно никога не съм имал съмнение в него. Това е, може би, единственото нещо, в което никога не съм се съмнял. Абсолютно никога. След това, когато усетих, че живота става малко по-сериозен, така, отговорности, вече имам и бранд, така нататък, тогава малко се постреснах. И започнах да попремислям нещата, но това беше един период от година и половина, който пък ми беше много полезен, защото по този начин успях да имам един процес в главата, който да ми отсява кое е полезно, кое не е полезно и така да имам малко по-критично мислене, защото преди това беше малко фристайл положението. Правим го. Да. С Вили как се открихте? Аз много съжалявам, че тук нямаме два стола, за да бъде и тя с нас, защото и нея искам да я поканим. Прекрасна е тя и много ви срадвам наистина на всичко, което правите. Вие сте креативното дуо. Знам, че ти си по-напред, сякаш като лицето на бранда, може би. А тя обаче е също много голяма част от движещата сила на всичко, което правите. Абсолютно. Тя смея да твърдя, че ако не и повече... Така, ние много хубаво сме се разпределили двамата креативно, зад кадър, пред кадър и така нататък, но аз без нея абсурд да се случат всичките тези неща. Просто тя е гений, тя е като Кани Уест, но не е толкова известна все още. Ма как ще я направим? Ще я направим, няма никакъв проблем. Тук още 2-3 кампании пускате. Да.
Как успявате да балансирате между приятелството, което имате, и работните отношения, които предполагам все пак минават през някакви перипетии всякакви? Ами ние сме заедно 24/7, буквално. Ако не сме в нас, сме в тях. Ако не сме в някое кафе, сме навън, снимаме във Варна кампания и така нататък. Ние сме 24 часа заедно. Няма да лъжа, понякога става злобно положението. Но, както аз обичам да казвам, ние не се караме, ние просто си даваме конструктивни обиди от време на време. Добър начин да го кажеш. Да. И просто много си прощаваме. Да, значи сте усвоили изкуството на прошката. Да. Как сте си разпределили задачите в банда? Значи, в началото, понеже ние сме екип, счетоводителки, графични дизайнери, монтажисти, носачи, хамали и сме двама. Това сме абсолютно цялото ядро на абсолютно всичко. Задачите се разпределят много на усет, се разпределя в хода на работата, защото правим супер много неща. И когато някой хване някаква задача, много лесно се усеща. Ние сме двамата зодията риби и много на усещане ги даваме и просто много хубаво разбираме кога някой хваща дадено нещо и го довършва до края, без да си казваме, и така се получава много плавно, да. Много хубаво. Освен ако не е ретрограден Меркурий или не сме в Сатурнова дупка, в която сме и двамата в момента едновременно. Супер. Значи няма проблем, че не сте заедно в студиото в момента. Да. Последните дни малко друг път ще дойде. Говорихме си малко по-рано, преди да започне разговора ни, че е много трудно да се доверяваш на хора, които не познаваш, или дори на тези, които познаваш. Как според теб вие с Вили се доверихте един на друг да изграждате собствен бизнес заедно? Защото това си е голяма работа. Ти спомена, че сте си монтажисти, оператори, модел, скрипт и всичко си правите заедно. Тоест, дори да имате помощ, пак се опира до това вие да сте си в основата на нещата. Как се изгражда такъв тип доверие с някого? Ами много е странно, защото ние се познавахме много малко време преди да започнем самия бранд. Ние се запознахме на едни снимки за една кампания по случай Pride. Тя ми се беше обадила да ме повика като инфлуенсър да се снимам в нея. В момента, в който тя ми се обади по телефона, аз си чух гласа и ми беше супер познат. И се сетих, че аз точно преди няколко дни съм я гледал някъде и съм ми чул гласа и че съм я запомнил. Повикаме на тези снимки, запознахме се. Тя тогава работеше в една козметична компания и аз от нищото ми излезе така от устата: вие търсите ли си хора за работа? Пък аз никога не съм си мислил, че аз ще работя. Аз винаги си казвах: не, аз работник няма да бъда, не, кенца. Отидох там, излезе ми това от устата, тя ми каза: имаме места, и аз казах: добре. Супер идея. После ми се обади, каза: ела да те прислушам, и аз отидох, каза ми: може да работим заедно, съгласен ли си? Аз казах: да. Почнахме да работим заедно, обаче аз тогава бях много елегантно несериозен и млад и зелен. И нямах един работен ден. И така се случи, че малко на несериозно тръгна целият бранд. Заради което така се случи, че мен искаха да ме изгонят. Тя вървеше надолу заради моите неща, защото само ме прикриваше и така нататък. И дойде един момент, в който аз ходих всеки ден на работа и викам: ще напускаме ли? Ще напускаме ли? Хайде! Трябва да напускаме. Хайде! Тя ми каза един ден: ти мисли ли си да направиш бранд? И аз викам: да, супер много. Мислил беше, наистина. Това ми е мечтата от винаги. И тя каза: давай да го правим. И аз казвам: напускаме ли? И тя казва: да. Влязохме двамата един след друг в офиса. Не. Казахме, че напускаме. Взехме фирмените лаптопи тайно, скришно, защото още нямахме наши. Аз имах един червен лаптоп, дето имаше 10 мегабайта памет. И отидохме на едно кафе във Витошка и почнахме да си правим логото. А името откъде дойде? Името дойде от един много дълбок ресърч на моя профил, в който стояхме и го гледахме и писахме асоциации, какво ни излиза в главата. Естествено, излезна кич. Естествено, какво друго да излезе? Да, и аз написахме много така обилно количество и само като ги погледнахме, просто това
веднага, да. Ти спомена, че в началото сте се запознали покрай твоето инфлуенсърство. Сега, предполагам, все още продължаваш да инфлуенсваш често, въпреки че по моите наблюдения е доста по-малко, отколкото преди. Защото според мен си доста по-фокусиран върху своя бранд. Да, със сигурност. И това щях да кажа, че в момента, в който вече се превърнеш в собственик на бизнес, нещата, предполагам, доста се променят. Как гледаш на инфлуенсърите сега от гледната си точка и на собственик на бизнес? Аз всъщност изобщо не знаех, че да си инфлуенсър. Аз не се определям много така, аз определям будител. Така се определям. Но не знаех, че да се занимаваш с такива неща е толкова трудно. Ме ми изглеждаше такова, заставам си, снимам се, за да изкараш нещо наистина стойностно и хората да се припознаят в него, трябва да си много креативен, трябва да действаш бързо, да имаш добри идеи, да отделяш време. Наистина от 9 до 5 малко по-лесно е. От 9 до 5. Много се радвам, че го казваш. Да, наистина е трудно, защото много хора смятат, че е достатъчно, просто едва ли не се събуждаш и почваш да снимаш нещо. Не е така. Нали, най-малкото визията ти дори, на която ти трябва да отделиш време, да помислиш как да изглеждаш, къде да направиш тази снимка, светлината каква ще бъде, защо ще бъде такава, какъв е вайба, който искаш да предадеш. И чак тогава всичко останало и това да е постоянно за различни клиенти и да си надграждаш себе си изисква много енергия. Аз в момента се усещам в някакъв... Хем имам вътрешен креативен порив да правя неща, хем се чувствам направо изморена от нуждата постоянно да си креативен и да измисляш нещо повече. Аз за себе си не искам да съм просто поредното красиво момиче в Инстаграм, защото това за мен не е sustainable модел. Просто да си много сладка и всички много да те харесват. Ти трябва по някакъв начин да надграждаш себе си. Дали като качество на съдържание, дали като това, което споделяш, много изисква и много взима. На теб какво ти взима, защото ти споделяш също много голяма част от живота си онлайн? Аз мисля, че на мен никога не ми е взимало нищо, защото аз супер много се забавлявам. Откъде идва цялата твоя енергия? На мен така ми тръгна всичко. Аз никога не съм го правил с някаква цел. Аз го правих, за да ми е забавно на мен. Изобщо не съм знал, че някой ще тръгне да ме гледа, че някой ще ме харесва, че някой ще иска да работи с мен. Това изобщо не ми е минало през главата. Аз се опитвах да се спася малко така от реалността на малкия град и си намерих така една пътечка в интернет, в която мога да си намеря някакви съмишленици, които са от друг град, които имат по-така всеобхватни интереси. И много се забавлявах с това и до ден днешен много се забавлявам с това. Аз даже вчера си качих едно стори, в което говоря някакви супер несвързани неща и в него казвам, че това стори го правя, за да се почувствам в момента по-добре, защото малко съм се паникьосал и просто искам да си повдигна малко енергията. И успяваш ли наистина да го направиш, като споделиш, като... Много, много ми е забавно, наистина много се забавлявам, пък и хората като видят, че го разбират, като почнат да ми пишат, като... Мен това, което най-много ми харесва, е, че хората ме срещат и ми казват, че в трудни дни си пускат мои неща. И аз много го свързвам с това, че аз, когато бях по-малък, съм имал такива хора, които съм си пускал и аз. И много добре знам какво ми казват, когато ми казват това. И това много, наистина много ме зарежда. И аз на всеки път им казвам, никога няма да спра. За вас го правя. А има ли хора и сега, които проявяват някакъв хейт към теб или по-груби коментари? Докосват ли такива неща, ако видиш? Бяха спряли. И аз си мислех, че България нещо много хубаво е положението. Нещо се е променило. Да, леле, положението е много нацъфтеж. Но сега, след така няколко доста по-успешни кампании и разни мои лични в моя профил, така пак достига до някакви недоброжелатели. Да, но аз... много оценявам креативизма, който се влага в хейт коментарите. На мен аз ако видя, че някой ме е оплюл, ама така хубаво, с мисъл, се изкефиш. Да, много ми е смешно. Да. Забавно ми е, не смешно, забавно ми е, да. А какъв е креативният процес на кампаниите ви? Защото всяка една от тях си има шапка, има си някаква последователност и логика, която минава. Какъв е процесът зад някой от тях?
за която искаш да ми разкажеш. Аз помня, една от любимите ми е в супермаркета. Да. Тя е много, много велика кампания. Мгм. Кои са твоите любими? Можеш ли да ни разкажеш повече за тях? На мен, така, всичките са ми любими. Какво да кажа друго. Но първата ми остава много на сърцето, защото е първата. Аз за всичките се сещам в момента. Но винаги процеса, през който минаваме, е много... Така, никога не е на сила. Никога не сядаме и си казваме, чакай сега, тук кампания. Да мислим, да. Влизаме в едно много хубаво настроение, забавно ни е и както ни е забавно, изведнъж факс от някъде отгоре. Търсите ли сезонност? Той знаете ли, че в годината трябва да направите това? Дава ли ви някакъв прешър, когато все пак наближи срок? По-скоро ни помага да седим в структура, защото в началото, като бяхме по-зелени и млади, нямахме много структура и нещата се случваха когато се случат. Това тя може Вили да ме напсува, че съм го казал тук, но нали, това е истината. Да дойде да те опровергае. Да, точно така. Къде е тя? Да се защити. Да е била тук да ми каже. Кажи ми, какво искаш да видиш от модата в България, ако приемем, че ти си и аз също те провъзгласявам за будител, особено моден и в тази сфера наистина мисля, че си един от хората с много специален усет и стил, който ти наистина предаваш нататък и вдъхновяваш. Тоест истинският термин на думата инфлуенсър, мисля, че много ти принадлежи, въпреки че ти не се определиш като него, но да речем, че модерните будители са наистина инфлуенсърите. Какво искаш да видиш от модните брандове, което не виждаш сега и което би било интересно за хората? Искам да видя нещо различно. Искам да видя нещо, ама дори да е нещо супер странно и неносимо, да е нещо различно. Просто наблюдавам как всеки пуска едно и също, един и същи модел, нещо е видяно от някъде, пуска се същото, крадат се лога, едни и същи шрифтове, звучи всичко като принцес фешън бутик. Някакси да е оригинално, да ви идва отвътре. Не трябва да вземем нещо от някой друг, за да е оригинално. Разбира се, може да си крадем, да си взаимстваме, но така по един интелигентен начин да си го превърнем в нашата си скулптура, в нашето си нещо. Не знам защо хората се решили, че трябва да взимат от някъде другаде. Да, то можеш да си вземеш зранце. Да. Обаче да го доразвиеш и разградиш много еднакви неща има. Наистина аз самата се усещам, когато ходя, за съжаление, някой път по магазини или онлайн, гледам, то е едно и също. Ти не можеш да прецениш това вече откъде е и защо е. Много е хубаво човек да има стил и да знае какво му стои добре и вече да се ориентира и по магазините, които харесва, откъде да си пазарува, но много е неприятно обезличаването, когато в този стил просто се губиш и ставаш еднакъв от всички. Да. Какви биха били твоите трикове, за да разчупи човек малко стила си, да излезе от рамките и да намери себе си? Примерно, аз веднага сетих за майка ми, когато ми зададе този въпрос, защото тя е зодия Риби. И тя, в принцип, се облича и баща ми, и всичко е зодията. Тя, по принцип, се облича много разчупено, но аз един ден исках да я раздвижа малко. И отиваме по магазин, тя се казвам, сега ще сложиш това, ама ще ме слушаш. Искам да ме слушаш, когато ти казвам, аз имам визия, ще станат нещата. Но важното да може всеки да е малко да си излезе малко от зоната на комфорт, нека така да го кажем, е той да си види в него нещо специфично, което той харесва и да си го подчертае по някакъв начин, който той си го усеща отвътре. Примерно, аз имам много хубава талия имам и не съм се облякал една много тясна блузка с камъни. Нали, не е само тясна, ма и с камъни. Да, не може. Ти си надградил вече. Да почнем от тясна, пък вече лека по лека хората ще стигнат и до камъни. А майка ти ли е човека, който е в семейството ти така от по-разчупените модно? Изобщо твоето вдъхновение идва ли от някъде на чисто семейно ниво? Има ли някой сред теб, който е по-така? Моята баба е просто... Аз сега
трябва да си събера малко мислите, защото това е нещо страшно за описване. Моята баба представете си, описвам картина. Отивам в тях. Влизам от вратата, виждат се едни кристални полилеи. Розови пухове навсякъде, порцеланови кукли. Тя ми отваря вратата с токчета, тя е на 92 години. С токчета, с прическа, с грим, с тоалет, с палто. Прекрасно. Сервират се кристалните чаши, чиниите, сяда се на масата, говори за еманципация. Всеки път ми отваря гардероба и ми казва, това сега няма да го носа, искаш ли да го пробваш? Имам изключително много неща от нея. Нося ги постоянно. Просто това е човека, който и за естетическото мислене, и за интериор, и за така нататък. Мисля, че с нея съм наследил абсолютно нейния поглед. Да ти е жива и здрава. Това е прекрасно, че имаш такъв човек до себе си. Каза, че имаш дрехи и неща от нея. Като цяло, кога започна да съчетаваш и женска мода в тоалетите си, аз също, между другото, не вярвам непременно в това. Да, има кройки, които очевидно не стоят добре на жени, на мъже, чисто физиологически, но се кефя много, че ти говориш открито за това. Аз самата имам много мъжки дрехи, истина, защото аз обичам oversized fits, обичам да съм раздрипана, разбираш ли? Тук добре, че ме обличат, иначе ще идва по други начини. Супер си. Манеска. Даже съм сложила розово заради теб. Аз се усетих. Нали? Напасна ги неща. Накичила съм се цялата да има. Идеално. Значи искам да кажа, че в момента аз имам само чорапи мъжки. Нямам по себе си нищо мъжко. Абсолютно нищо. Яко. Да. Започнах да съчетавам дамска мода. Мисля, че от 18 натам. Така, от 18 натам нещо ми дойде отгоре. Тогава мисля, че почнаха по-оверсайз нещата. И аз като ходих по магазините, виждах, че женските много по-добре ги правят от мъжките. Това е много... Каква е тая... обидно. Да. Не мога нищо хубаво да си купа мъжките неща. Право панталонче, бяла риска и това е положението. Разочарован съм, моля. И за мъжка могат да се задействат в България. Така. Да, между другото, няма много мъжки. Сигурно има да не обида някакъв. Повече маркетинг, ако обичате, да се постараят малко. Тогава започнах, защото нещата бяха много по-хубави от мъжките. И от тогава, като влизам в магазин да си пазарувам, първо директно се насочвам към дамското и много по-добре ми застават. Аз съм с една фигура 90-60-90. То просто иска ли питане, как? Да. Има ли все пак трендове, които следваш, или тотално не се интересуваш от цветовете на сезона, от това какви бижута да носим и така нататък? От цветовете на сезона аз малко не ги различавам цветовете по принцип, така че от това не се интересувам много. Трендове, аз по принцип, ако ме пита някой навън, ще му кажа, че аз трендове не гледам. Обаче по цял ден съм в Инстаграм, видял съм нещо. По-скоро това, което правя, е, че виждам нещо, примерно някой си е сложил вратовръзка и аз я виждам и си казвам, аз сложа вратовръзка, но ще я сложа на колан. Такива малки модификации си правя и гледам тренд. Всеки ден ли се обличаш така шармантно? Можем ли да те видим много базово облечен? Много ми е тъжно, ако ме видите така. Гледам като баба ми в нас да се стои по екип, по ансамбъл, да съм с оправена коса, да съм с обици. Много ми е приятно, изобщо не ми пречи, не ми е неудобно. Примерно Вили, тя обича по анцук, по пижама, да е удобно, да се пътува в самолет по анцук. Това е най-доброто място, хората да ти видят тоалета. Цяло летище, тук всички държави. Аз ще хода по анцук. Никакъв шанс. Ама вижте, вие това сте направили бранд, за да имате от вашите анцуси, така че позволено. Нашите може. Тя го е измислила, разбираш. Абсолютно. Тя е ahead of her time. Нашите са официална униформа. Да. Ето. Да. Без какво един аутфит не е завършен? За мен последните години без обици не мога да се възприема. Така липсва ми нещо да ми тежи тук и без поне 3-4 кичозни артикула и да ми
да ми е неудобно малко. Така да ми, като тръгна да вървя, да се ме е страх, че нещо може да се разпадне. Да падне от Така, някъде, да има напрежение, да има напрежение, да. А кои са твоите съвети за layering? Защото знам, че това е нещо, което ти често правиш, да обличаш две ризи или такива неща. Как изобщо ти хрумва това нещо на първо място и как можем ние да го направим в собствения си гардероб? Ами, аз мисля, че тук изобщо не съм техничен и изобщо не съм компетентен. Мога да кажа какво правя. Тръгвам да си обличам нещо и го гледам и към посно ми. И какво да направя? Ще сложа още нещо отгоре, още нещо отдолу и така гледам да се случи, примерно цветово. Цветово най-гледам да е нищо общо едното с другото. Ако е едната розова риза, другата да е... Ама винаги някак си отиват според мен. Или просто защото го виждам и си казвам, ето го моят будител на модата. Будителя го е измислил, иноватор. Питахте без какво не е завършен един аутфит, но кога знаеш, че е завършен и че няма какво повече да добавиш? Като ми стане спокойно е тук. Аз тук имам един център. Център на кича. Центъра на кича е тук. И като ми стане спокойно, като отворя телефона, сложа го на клипче, направя 2 тегела. Един фит чек. Да. Влизаш в Сердика център, кой е първия магазин, до който ще отидеш? Първо отивам до банката. Да платежна видя лукса и простачка. парите, как са, върват ли, растат ли. И след това влизам в Била. Каквото е изхарчено. Каквото е спечелено да бъде. Каквото е спечелено директно за, ще я кажа, продукт. Един. Не. Няма, не казвай. Ако можеш да наложиш някакво правило в модата, всички да трябва да го спазваме, какво ще бъде то? Не искам да карам хората да спазват нещо. После ще ме линчуват, ще съм ги направил закон. Да. Няма, аз искам хората да са свободни. Да има ларш. А самия ти какви правила спазваш? Или само собствените си? Какво би те ограничило теб? Има ли изобщо нещо такова? В модата ли? В модата, да. Аз, ако имах повече време, щях да се обличам и в много по-странни неща. Аз имам от много време желанието да си облека една мъжка пола. Само че тук по Витушка, като изляза, не знам как ще се възприеме, въпреки че трябва да се някой да го направи, за да тръгнат нещата. Да, плюс това чакаме едно интервю по Витушка, ако още едно да се направи, ако да, не може, си аз вече съм и репортерка. Да. Стават ти готино нещата. Как се отпускаш да излезеш и да разпитваш хората по улиците? Много интересно. Първия път, като излизахме с екипа, зададох 2 въпроса на хората. Те изобщо не ми отговориха и аз се обърнах към тях и им викам, как го правите това? Супер тъжно ми стана такова. Защо не ти отговаряха според те? Притесняват се или... Мисля, че не им се занимава. Не знам. Аз точно това в едното интервю казвам, не мога да разбера, защо не ми отговаряте. Представително съм се облякал, розички ви давам, раздавам ви награди, не мога да ви разбера, но има много хора, които се отпускат и си говорят, но има някой, дето кенсъл. На момента имат си работа хората. Но ти самия се отпускаш. Не те притеснява да отидеш и да заговориш някого така? След като прегледам кадрите, след като сме го направили, и си казвам, мале, аз изобщо не изглеждам, все едно се притеснявам. Пък иначе малко ми е... винаги ли си бил екстровертен? Аз съм много по средата. Според зависи. На деня. Зависи от деня, да. Мога 3 дни да си стоя вкъщи, изобщо да не искам никой да ме занимава. На 4-ти ден ще запазя 6 билета до Бали с 10 мои приятели и тотално веднага искам да стане. Би ли участвал в реалити формат? Сега това е темата на деня, няма как да не те попитам. Дали си се представяш в такъв тип формат? Мислиш ли, че можеш да издържиш няколко месеца да си в някаква изолация все пак? По принцип, моя год комплекс ми казва, че мога да издържа. Аз си го представям си го, ще издържа, как няма да издържа, там ще ходя, ще ми е готино, но напоследък, след като разбирам малко повече в дълбочина за реалити форматите, малко се позамислям дали няма да
изпържа малко. Аз съм се записвал за един формат. Но... Можеш ли да кажеш кой е или по-скоро? По-скоро не. Добре. Но да, мисля, че няма да. Не сигурно. Ще си карам на моите плещи. Ти си собственото реалити. Няма проблем. Си направя мое, бе. Ами айде. Да. Едно кич реалити. Да. Искам и кич сладкарница, ако е удобно. Всичко. Просто си представям там да и има паничарница. Да. Дюнери да има. Всичко да има. Ще го измислям. Представя си едни дюнери кич след кич парти. Аз ли да ти ги казвам? Моля те, по-бързо да слушайте, ако е удобно. Добре. Значи то се почва да... Тук нямате ли някакво помещение? Как? Тук в дясно. Айде да ме разведете след малко и почваме. Почваме кич дюнери да има. Ако можеш да размениш гардероба си с някоя известна личност, коя щеш да е тя? Две са. Едната е Хари Стайлс. Задължително. Другата е Криси Петрашкова. Да. Според мен даже тя трябва да е на първо място. Това е човека с най-интересните модни комбинации. Когато я гледам в ефира на кафе, аз просто не мога да повярвам как всеки ден е различна, всеки ден е уникална, изумителна, такива бижута, такива неща. 100% нейният гардероб според мен е някаква... Вау, не знам изобщо как изглежда и как тя взима решенията. Дано някой ден нямам възможността да я попитам. Смяташ ли обаче, че хората подсъзнателно съдят по дрехите? Не казвам съдят с лошо, ами като цяло тази приказка по дрехите посрещат, по ума изпращат. Смяташ ли, че все още е релевантна и че хората на първи прочит по дрехите ти биха могли да изградят мнение за теб? Те мнение, реалистично мнение, едва ли могат да изградат, но е факт, че се случва. Аз дори се хващам, че го правя. Не, че си изграждам цялостно мнение за човека, просто ми прави впечатление. Аз даже казвам на всички, че аз помня в първият път, в който съм се видял с някой, с какви обувки е бил задължително. Стига. Да. Да те питам ли сега дали помниш аз някога 2008 с какви обувки съм била? Мога да ти кажа евентуално, но не знам дали... Не знам дали е удачно. Дали е удачно. Знаеш ли какво да е? След малко ще го обсъдим. Като те развеждам тук из магазините. Кой град според теб е световната столица на модата? Или кой трябва да бъде провъзгласен за такава? Смятам, че новия град на модата трябва да бъде някакъв нов, аз да си го направя. Някакъв просто Борово да го отцепим. Борово направо да... Аз съм приятел с кметицата на Борово вече. Да, видях, че си пишете в Инстаграм. Да, скоро ще и заема пост. Но ще говоря с нея да го направим на град. Да. И това ще е новата столица. Ще боядисаме всичко розово, павета, сгради, всичко. Всичко ще бъде. Да. Ако имаше неограничен бюджет, какво модно решение би взел? Какво би си купил? Има ли нещо така, което ти идва много и много си мечтаеш да го имаш, но е просто ridiculous amount of money? То без бюджет по-интересно. Ако имам бюджет, си го поставя малко скучно. Нали? Да. Няма огънче да те пали. Да. Но със сигурност бих си взел и диаманти. Със сигурност. Обичаш да пазаруваш от всякакви магазини, предполагам. Има ли някоя дреха, с която имаш по-специална емоционална връзка? Имам едно бяло кимоно на моята баба, което всеки път, като си го облека, си го слагам по много шармантни поводи. По наши партита съм го слагал. Имам си много специална връзка с него и много си го обичам и си го пазя и ми е единствената дреха на закачалка. Стига да е. Малко ми е паприкаш подредбата. Разхвърлян ли си? Не съм разхвърлян, но на закачалка ми е малко странно. Защо? Така ангажиращо ми е много. Ма как? Това е по-бързо така да има. Цак. Да не го мислиш много. Да. Кои от трендовете на миналото време в такъв случай, даже не трендове, по-скоро кои неща от миналото в модата би върнал сега, след като обичаш да взимаш нейни дрехи, очевидно имаш афинитети към това. Какво искаш да виждаш повече по улиците? Те в момента са актуални много неща, които аз много харесвам. Като, например, талията до тука. Да. Аз даже малко съм си я свалил за вас, но по принцип до тука ми е тази талия. Така, се дига. Да. И моята е така, ма тия дънчици имаха само размер XS, така че няма да дърпам ризата, защото тук всичко леко не е добре положението.
А какво като тренд никога не трябваше да съществува? Изобщо не трябваше да го измисляме като човечество. Нещо пера, паиети, комбинация на двете. Една парка, зелена, с розов пух е тук. Аз признавам, че имах с черен, но да кажем поне черен, по-така. Аз имах с бежов. Розов. Цикламен, то не е просто розов. То беше едно определено цикламен. Добре, съгласихме. Какво ми липсва на мен, за да стана по-кич? Ами, да те вода малко да те накичи. Добре, искаш да направим едно предизвикателство? Да видим как би ме накичил ти. С още повече неща, да видим какво ще измислиш. Айде. На една среща съм те довела, мила, да ми харесаш бижута от Бижу Бриджит. Да видим сега как ще ме накичиш. Айде да те тунинговам. Аз тук видях един гърмеш. Я взема един кристал. Трябва ти... Така. Този клъч. Така... Давам ти едни розови очила, да виждаш розово, да ти е розово. Оп. Да видиш как аз виждам. Аз така ми е. Зрението ми е проверено. Ти с това не ги различаваш цветовете много. Това е просто. Така, да ти сложим пръстенчета. Айде. Нали, за сега не го дежния. За сега. Чакай да видим, има ли някакви... Шармантнички са, бе, гледай тук. Една перла. Имаш и леопард. И леопард имаш. Ма трябва да е кич положението. Сега така би излязъл. Ама как да не бих даже направо... И този да го сложиш. Направо ми ги пакетирайте. Гледай. Между другото, има някакъв пенис я покажете тук. Я покажете. Какъв лейеринг. Я и очилата. Ма моля, за 2 секунди тук ще оправя. Готови сме. Аз виждам едно много интересно в шума, ти ще ми се разсърдиш. Я да видим. Иначе добре ме познаваш. Виж сега. Това... Не, ти се подиграваш с мен. Как ще се подиграваш? Аз имам визия. Гледай. Аз се виждам там в отражението и виждам нещо страшно. Добре, дай друго. Дай сложим на пандък. Така може. Да се подариш. На някой. На някой, на който решиш. Ето, като приятелки. Готови сме на кичена. Мила приятелка. Милите. Много благодаря. Да свършим ли в студиото, че има още няколко въпроса за теб? Ай, студиото. Има ли някой, който те впечатлява със стила си? Криси. Просто Криси всеки дневно ме впечатлява. И пак ще кажа за Хари Стайлс, момчето, просто не знам стилист ли има, сам да ги прави нещата, но тотално ми краде идеята. Ето това за бюджета, между другото, което ме питал Деве. Ако имах бюджета, точно е тия неща. Да, нали? Поне да не го мислиш. Малко по-лесно щеш да се получава. Да. Въпреки, че все пак съм съгласна с теб, че като пък и много имаш, нямаш време да си помечтаеш за нещата, които искаш и са ти много по-сладки, когато си ги изработиш с малко повече труд. Аз и на колегите съм разказвала, че една от първите скъпи чанти, които си купих, ама аз 4 години събирах пари за нея. Значи това е такова удоволствие да си я мечтаеш, да си я искаш и до ден днешен си я нося. Тя вече е милата, но нищо не мяза, обаче ми е толкова готино да имам нещо, което знаеш с какъв труд си го изработил и какво си вложил в него. Ти самия знам, че си много искрен човек. Понеже сме в подкаста Искрен на твоя, няма как да не те попитам как реагираш, ако някой не е искрен с теб. Доста често, понеже много усещам нещата, на къде отиват и ако не са искрени хората. Много често решавам да си замълча и да оставя човека да се излага и аз просто да си знам, че... Ама не те ли фрустрира това отвътре? Някак си имам някакъв дзен. Баща ми е по същия начин и някак си предпочитам да не си нарушавам моя си мир, за това да се опитам да докажа, че някой не е бил искрен с мене, но може да се замисля да има някакъв баланс в това нещо. Може да съм в крайност, не знам. А успяваш ли ти да си напълно искрен с хората край теб и с аудиторията си, дори от тези, които те следват активно? Има ли неща, които прикриваш и има ли изобщо някаква граница на личния ти живот, която искаш да не прекрачваш? Ами, може би това, което не показвам в социалните мрежи конкретно, е когато изпадна в паника и когато съм по-тъжен, защото аз съм много чувствителен. Случва се някой път по 3 пъти на ден да
плача. Не защото нещо страшно е станало, просто ми е... Емоционално. Емоционално ми е. Мен не ме е страх да ми е емоционално. Чувствата на този свят са създадени за да се чувстват всичките. Така че няма страшно. Може да ни отгадне за финал на разговора ни какво ще предстои при теб и при Кич в следващите месеци. Има ли нещо интересно, което се готви? За мен и за Кич предстоят много големи неща, така по моите фантазии и по моите манифестации. Тази година съм си направил един vision board. Така, за първи път в живота ми. Да, реших, че сега е времето и съм си направил един vision board, от който много неща вече се случиха и на мен вече ми се струва като измама. Сериозно Но тази година съм решил много големи неща. Да предстои всички да разберат. Айде да стискаме палци, значи всичко по Vision Board да се получава. Няма да те питам, защото може би си е нещо много лично за теб, но препоръчваш ли, значи аз да си направя Vision Board? Абсолютно явно препоръчвам. Работи. В средата съм си сложил да взема книжка и съм се сложил как съм се подправил на една кола, която искам. И утре съм на изпит шофьорски, така че... Целка Бога на Кича, ако обича да се сезира. За финал на нашия разговор ти давам един подаръчен ваучер от Сердика Център, който да си изразходиш и да си купиш нещо кичозно, хубаво. Си мила, много ти благодаря. И няма как да не завършим и с нашите блиц въпроси. Big Brother или Ергена? Ергена. Кристина Патрашкова или Гала? Кристина Патрашкова. No question asked. Келвин Клайн или Версаче? Келвин Клайн. Забравих да те питам между другото. Ти още ли колаборираш с тях? Да. Много готино това. Аз много се припознавам с тях. Много ми е приятно. Много се чувствам такова младежко ми е. И тялото 90-60-90 има къде да се покаже. Те са се усетили бързо, на кой да пишат. На Коачела или на почивка в Азия? На Кичела. Айде! Тая година. Измислил си. Скъпи обувки или скъпа чанта? Ой, двете. Не може. Злато или сребро? Злато. Кожени или деним дрехи? Деним. Кич, провокация или изкуство? Кич е вдъхновение. Браво, харесва ми. Джейзи или Бионсе? Доджа Кет. Парис или Наоми? Парис. Айде, браво, идеално. Много ти благодаря, че беше нас. Много приятно. Идеално си прекарваме. Нали? Пак да дойдеш. Айде, здраво. Вие не забравяйте да се абонирате на канала ни, за да не пропускате нито един от епизодите на Искрено твоя. Аз съм Лора Добрева и ще се видим следващия път.